може би 33 обаждания, ако не и повече. Изключително лесен въпрос, още повече, че предположенията ви клоняха към едно дърво, което се съдържаше в Жокера, т.е. няма как да е това дърво. Вечно зелено дърво, много ценено и многократно споменавано в Библията, използвано като метафора за нещо добро и благородно. И дори от него и ливанския кедър е бил изграден, казват, Соломоновият храм в Йерусалим. След като има ливански кедър, няма как да е кедър дървото. Става дума за кипарис и искам поименно да поздравя Янко Костов, Петю Сотиров и Ани Кръстева, тримата, които успяха да разгадаят отговора на днешният въпрос в играта 5 от 5. Има и такива дни, но нищо. Всички останали утре по същото време под строй, ако желаят да участват в играта и възможност да спечелят 50 лева в петък. Сега приключваме тук в Капучино с пожеланието да ви е приятен днешния ден. Радвайте се, топлото време предстои. Както ви казах още в началото на срещата ни, до 27 градуса ще стигнат температурите във вторник. От днес покачване постепенно и оранжев дъжд, че пясъкът ще се примесва с дъжда, пясъкът от пустинята, който идва. Ивона Дамянович е това и още от най-добрият микс от песни до 10. Аз съм Вера, до утре. To je posljednja čaša, zbogom navike loše.